неделя в предаването Вечните песни на България, едно празнично издание на детското предаване Кой е най? По случай 24 май. Мечта голяма имаш ли? Ела при нас и я сбъдни. Най-красивите, талантливи и чаровни деца отново за всички вас. Само на 21 май от 20 часа по Евроком с мен Владислав Слав. Кой ще бъде най-най-най, таланта ти си знай. Кой е най-най-най, не се чуди май.